Здравейте, приятели! Днес искам да ви покажа от книгата ми на Малкото пони Equestria Girls креативни идеи, която съм аз, но като момиче. Креативни идеи с шаблони от Egmont. Какво съм нарисувала до сега? И така, да започнем. Ето тук е са част от шаблоните, ако искате спрете на пауза, за да го разгледате. Така, ето тук е другата част от шаблоните. Ето тук предпоследната част. Тук е якенце, което е много интересно. И ето тук също част от шаблоните. Сега тук са лепенките. Ето ги, ако искате спрете на пауза, за да ги разгледате. Така и спрете на пауза, ако искате да разгледате и другите. Така, ето ги. И тук, ако искате. Ето. Така, ето тук не ми се отсвети много добре. Но все пак хубаво е. И така да започнем. Ето тук, ако искате спрете на пауза, за да го прочетете. И ето тук. Обичам да чета книги и библиотеката е мой дом. Направи ми костюм на литературен герой. Може да ме обличеш като персонаж от любима твоя книга. Аз я нарисувах както на филмчето. Например, ето тук. Не се е получило много добре. Иначе обувките ги рисувам леко като чорапи. И така, да продължаваме. Ето тук, спрете на пауза, ако искате да го прочетете. И ето тук, ето така съм я облякала. Така, ето тук е срамежливка. Ето тук обувките и пак са малко като чорапки, но все пак си сте получили добре. Ето тук половина пеперутка и тук другата половина. Така, да продължаваме. Ето тук е бързонога дъга. И ако искате и тук спрете. Ето тук, ето така я отсветих косата. Ето тук може да ви се струва малко странен този костюм, но се сетих за него от едно филмче на Малкото пони, които бяха супергерои, но не са го давали на български и до тук съм ги направила, но утре ще направя още, ако имам желание някой ден. Ето можете да ги разгледате. Много хубава поза е застанала чаровница и са и направили много готина косата. Така, ето тук, като кого би искала да се облечеш, ти създай свое собствено облекло. Ето на този манекен. Така, ето тук трябва да им нарисуваме шапки или диадеми. Пинки, срамежливка, Rainbow Dash и Applejack. Rarity. Така, и ето тук... ето тук не се снося дрехи на ябълчица. Трябва да им разменят дрехите и да направят дрехите, които другата героиня от филмчето носи. И така, ето тук... Розовка трябва да облече дрехите на дъгичка. Тук срамежливка на чаровница. Честно да ви кажа, аз знам защо героите трябва да си разменят дрехите и точно с кои. Защото дъгичка е най-добра приятелка с розовка, искрица с ябълчица, а чаровница с срамежливка. И така, тя трябва да носи дрехите на розовка, а тя на сумръчна искрица, а пък чаровница на срамежливка. Ето така. И да ги нарисуваме. Сега тук трябва да нарисуваме на ето тук героите много хубави дрехи.
за да... защото, нали, това е последното от книгата. И майче пишеше, че... забравих какво пишеше за някаква, за нещо много важно. И тук трябва да прочетем ето това, което пише. И ето тук, така. Сега ето това ще ви го прочета. Последната ти задача е да направиш бижута за момичетата. Избери гривна в подходящия за всяка от тях стил, кой ще получи аксесуар с цветни маниста, кой слепинги. И така. Ето тук и за чаровница, за дъгичка, за розовка, за ябълчица, за сумрачна искрица и за срамежливка. Ето тук има плътове, но не от истински плът, ами от, как се викаше, така като, нали знаете, за букварите ви има една много нежна материя. И ето така. Ето така е този плат. Да си изрежеш нещо. Ето така е този плат с панделки. Този плат е в стил чаровница. По-скоро в цвета й. Ето. А ето този е с, с логото на My Little Pony Quest Girl и различни цветове. А ето тук показва част от момичетата и е доста шарено. А ето тук показва всички момичета от филмчето, в смисъл главните герои. И ето така. И така. Ето това е края му. Така, приятели, надявам се този клип да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте лайка си отдолу, абонирайте се за мен, напишете ми коментари, ако има нещо да ми кажете и ще се видим в следващия клип. Чао!